Кой избяга? Ето, кажи кой избяга. То по телефона ми избяга. Аре, мърши до тая. Ето! Кажеш, виждаш, ако ме друго ще падне. Брате, да не паднеш. Компанията не е педофил. Дай ми телефона, бе. Какъв телефона, бях си ме бурсук. Дай ми цигарки. Някой да ме дигне. Ние да го го приеме. Cheers, mate. Да си пушнем. Как дърпа като ме дърпа? Има опресано. Не, сега че пари на стомаха. Аз как не съм пил давно, да е. Чакай да полиция. Няма полиция, идиот. Чай. Мак ще ме види после какво, Ще имам до вас да свалям пишко. О, как държа тук 1, 2, 3, и 4, Пишо да чекърта. Стоп, прическата е. Насъпваме педал. Ида нема. Чай, че ми запуши. Ай, спирам се.